Добър ден! Днес сме 30 септември 2012 година. Или 30 сме днеска. Как да видя, бе? Смятам, виждате, смятам, чувате какво става с аванса. Намираме се в едно прекрасно балканско местенце, което днес им скъсахме шортите. Шаранчета над кило. Чакай, че сега се заплете в другата въдица. Добре, ще го пуснем от другата страна, ще го извадим. Ще се преместим. Още не си взел въздух. Няма се маха, спокойно. Спокойно. Чува ти как свири кордата. Вземи въздух. Вземи въздух. Ох, на батко. Май ще му трябва помощ. Вземи кепа, защото съм в едната ръка с фотоапарата. iPhone 4. Опа! Да, кюлце. Да, така. Сега ще му освободим куката, както е захапала хубаво червичето. Виждате за какво става въпрос. Е така фащаме. Е така фащаме. Освобождаваме. И шаранчето, ето както го виждате. Не. Пускаме го във водата да си плува. Ето го. Сега ще се оправи и ще изчезне. Айде, до скоро. До следващия път. Чао!